Много трудно бил направо корачка, човек. Това бил най-трудният филтър. Бе, много голям работа се прави ето. Лесно показвам. Тък, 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 тък. Тък, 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 такивата точки. И така пробвам. Тък, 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 тък. Най-тънката точка, да виждате. Ето тъка, тъка и тъка пак. Точки се пробваме. Ето тъка. Накрая с огромната. И ето. Да, питате ми още в такива точки, защото това е много лесно, прекалено. За мен бебешко е да го гледам, че не може никой. А това е прекалено бебешко. Извинявайте, че го спрях. Наистина, извинявайте, че го спрях. Просто Това е брр. И печелиш. Как се играе с 6, това мисля, че е най-лесното. Ето с 6. Сега с тежката ракета. Специалният стълб. А това мисля, че... давай си тая, давай. Това е просто прекалено лесно. А така и така си става. Ето така, вижте. Как беше? Така и така.